вечер, Силвия. Здравей. Силвия Христова, откъде си? Родена съм в Шумен, живея в София. Родена си в Шумен, живееш в София. С какво се занимаваш? Работя в магазин за подаръци и сувенири. И това е. Това е. Да. Си завършила нещо? Какво? Или женена, неженена? Български и руски език съм завършила в университет. Тоест имаш висше образование? Да. Не съм омъжена, но съм тръгнала. Аз съм тръгнал отдавна, ама се не мога да стигна. Той пътува 25 години. Имам човек до себе си. Сериозно. Разбира се. Това е много важно. Да представим таланта на Слави. Ти как би го описала? Бях на 10 годишна възраст, когато открих, че имам способността да говоря наобратно. Тоест, каквото изречение ми кажат, мога да го обърна огледално най-напред. От последната дума до първата. Сега може да ми кажеш едно изречение, ако искаш. Не, може, ами трябва, защото трябва да се провери. Да. Добре, айде, нали ти си сценарист? Не съм се учила. Добре. Искам да кажа, че... Как ще звучи изречението наобратно? Само аз имам право да се сърдя. Ядра се сато, варпа ми и зао мас. А изречението Евгений спиш? Шипси негве. Шипси негле! Шипси негве е много добре. Много бързо, дай по-голямо изречение. Албумът на Иво Сиромахов ще се продаде в многомилионен тираж. Жарит, нено или могон в едадор песеща во хамори со овиянта мубла. А мубла е от секаре. Ти ме уби, бе! Само на български ли го правиш това? Ами, мога и на руски, ама... И на руски? Чакай, пробвам. Чакай, че не измисля едно изречение. Търпя само супер готино отношение към мен. Как може да правиш подобно нещо толкова бързо? На български Георги Милчев Годжи е един изключителен човек, който е роден в Криводол. Който е? Е роден в Криводол. Георги Милчев Годжи е един изключителен човек, който е роден в Криводол. Лодовирк, недорелотек, кевоч не летичук зинидеен иждог вечлим игроек. Я дай да го запиша, да го следвам, защото аз така не мога да хвана какво ми говориш. Чакай да го запиша, да го следвам. Чакай, ще ти запиша едно изречение. Чакай да го напишем. Аз мога ли да задам, докато вие си пишете? Да, ти задавай. Да здравствует Красная армия. Я имра я ансар пел сварцаб. Браво. Слави Трифонов очень длинный человек. Кева ченил нечо ванафирти валс. Ага. Окей, гледай сега, аз го написах. Гледай сега, Евгений Димитров е изключителен пианист и обича Шостакович. Дай камерата, дай да видим. Ето пише. Чивокът сош, а чибои, кевоч не летичук зи, ворти ми динегве. Я пак, Евгений Димитров е изключителен пианист и обича Шостакович. Чивокът сош, а чибои, цианип, не летичук зи ворти ми дигроек. И негве, де. Как го правиш този номер? Това е ужасно трудно. Ами, усещам ги някак си, Слави. Каква така пък ги се... Искам да кажа, че не ми се привиждат, не ми се причуват никакви... Какво значи се привиждат? Ти не си ненормална. Никой не ми говори или... Кой да ти говори? Я да ти видя в ухото. Няма. Сама се усещам. Няма такова, не. А пробва ли си да пееш? Да, мога. Може да това пееш. е пък по-лесно. В смисъл такъв... По-лесно е това. Не съм певица, но... Ама тя да пее, обратно. мерена реч е различно, разбираш ли? Дали ще е наобратно, тя пак е мерена реч. Тук в случая говорим за изречение, което Шостакович, виж как е, Чивокастош, това е Шостакович, Чивокастош, а Чибо и... Чивокът сош, тъс сош. Верно! Чивокът сош, а Чибо и... Изключителен, гледалната. Нелетичулкси. Нелетичулкси. Нелетичулкси.
Дай да пробваме някоя песничка. Може, да. Дай Катюша, знаеш ли, нали са руски си завършила? Обаче е по-добре мерена реч, когато имаме дума по дума да обръщам, защото се запазва даже някой път и римата. Звученето. Добре, Катюша, дай бе. наша песен. Катюша, стига с тия руски песни, бе. Ти си побъркал. Стига руски песни. Ти стига, човече. Някоя друга песен. Не, аз ще съм русист, зато и... Да, Евгений. русист, Русист, добре, ти си двама русисти на един българист. Я виж една от твоите песни. Дай някоя твоя парче. Няма значение, давай. Твоя песен, твоя ти си поет. Ма дано да е известно някой. Това е добре, защото- пари няма действайте. Окей, ти само това парче. Дай някой от текстовете Ма ти. това ми е хит. Да, млакане! Млакане! Това е все едно да го сравниш с албума на Иво Сиромахов. Да, това, дай цвете мое. Чай, това. Ще можеш ли да запомниш толкова? Ще ми видиш нечия сълза, Това е паднало. много трудна мелодия. В Смисъл... Тя иска да пее наобратно. А тя иска да пее, но... Значи... Затова трябва да е популярно. добре. А не от вашите песни да си пробутвате тук. Не. Значи пари не ме действате идеално. Не, Слави, аз не съм те викал. Тя Смисъл, пее ще хитове може и само, песен да утвърдени стане, разбираш? песни. Кое искаш, Катюша? Да, аз пе искам Катюша. Защо? окей, хубаво, не С Катюша. мелодия. Добре. Айде. Илате в царина бя и шурк, ил пап, я намо да нюкер. Али дах я вангере башутак, а никос я в гере баньотур. Али дах я вангере башутак, а никос я в гере баньотур. Али дах я вюнке палидавас, Арпавом пицава зисалра, арповата варота калибю, арповати чам си палгереб, арповата варота калибю, арповати чам си палгереб, йо, я тя се пак не се Светов, печи. стига, И така нататък. Да, бе, нататък. А как е така нататък наобратно? Катата накати. Катата на къде? Катата накати! Катата накати! Точно? Катата накати! Най-дългата дума в български език е непротиво конституция, основателство, войте. Етявус, летавус, но и цутис, но кови торпен. А тъй. Трябва да се спазват законите. А чичковите червенотикменичковчета. А те чвокчине в кито не врече ти вокчич. Петър плет плете, през три плета преплита. А тилпер пател пирцер, етел птел пратеп. Слави има един бразилец, който е в Гине за обратно говорене. Ма какво ме интересува? Аз съм го виждал този бразилец и седи в Бразилия. Ти ще ме побъркаш абсолютно. Комуникация. Яйца киномок. Презерватив. Вита в резерв. Телевизор. Розивелет. Дай нещо това по-сложно. е сложно, е. Специални разузнавателни средства. А взер си летаванзо за рин лайцепс. А тъй. Провокация. Яйца коворп. Корпорация. Яйца ропрок. Яйца ропрок. Яйца ропрок. Яйца ропрок. А яйца наобратно как е? Ация. Аз се побърках. Повече Абсолютно, въпроси че имате ли? няма логика. Тя нещо, това го прави в секундата. Няма логика по какъвто и начин да научим. На мен ми хрумват в момента. Червена риза. Азира невреч. Аз ще си хода. Това е шантава работа. Как можеш да ги видиш наобратно? Адски е сложно това. Това е ненормална работа. Много е сложно да обръщаш думи. Усещам ги. Усещаш ги толкова бързо. Как може толкова бързо? Еми мозък. Ти ги кажеш веднага. Бе, мозък. И аз имам мозък. Откъде да знам? Компромат. Каморпмок. Аз не мога да се сещам думи, изперках. Розова въртовръзка. Акзървотар, авозор. Аз се побърках. Нямам повече въпроси. Нямам. Ти си абсолютно голяма работа да задаш. Силвия Христова.